Добър вечер, драги зрители! Аз съм Милена Ангелова, а вие сте с предаването Искрено и лично. Днес ще поговорим за това, плащат ли редовно данъците си гражданите на България и в частност ромите. Затова сме поканили в студиото онази безочлива гад господин Сербезов, председател на ромско движение Гном, който ми трови живота вече няколко месеца. И данъчен инспектор от община Сусурлево, област Якоруда, господин Геладин Бирнишки, по прякор малкия данък. Да, и като капак на всичко тук в студиото присъства председател на МВР, сержант Страхов, който не знам защо постоянно се мъкне тук. Господин сержант, ако обичате, напуснете студиото, защото от миналия път устата ви мирише на мъртва риба. Но както да е, сега искам да пристъпим към въпроса. Господин Бирнишки, господин Сербезов, много ви обиждам, просто не мога да ва гледам, искам да ме извините. Ужасно мириште. Кажете сега какъв е проблема. Така, господин Сербезов, който виждате на вашия екран, дължи 4228 лева и 79 стотинки данъци, жа 5 прасета, 2 подцинковани корита за къпане, една къща и 30 литни чинии. Данъците кога ще се платят, господин Сербезов? Първо, искам да питам те Милено, че много тъпа, за кома каниш те постоянно тук, вече 8, 10, 20, 30 хиляди път ме каниш. Искам да кажа стоп на ромската не деградация, как се казвам? Дискриминация. Да. Искам... Така с то скариас, не знам кой демонстрирате. Искам да кажа, първо, стоп, искам да спрете да ни малтретирате. Стоп, искам да спрете да не взимате данъците. Стоп, искам да спрете да ни пипате децата. Стоп, искам да ни пушите водата. Стоп, искам да ни пушите и тока. И ще не ме интересува вашите данъци, манъци. Аз съм платил всичко на тази държава. Стоп! Има 8... Забрави за правилата. Сега си говорим глупости. Господин Бирнишки... Сербезов, може малко да използвам табелата? Може. Как вашето име, Бобърче? Геладин Бирнишки. Господин Гълъб, ето и Гълъб. Да видите каква толерантност има от ромската общност. И внимавайте какво ще кажете, защото ще има стоп. Къде е бара, Милено? Без майтапи... Ще резне път мутърта, ей. Защото ще се стори града тесен. Пилота изгледа. Пилота ще затворя стоп, ще кажа на летището. Във връзка с вашето обявление искам да кажа, продавам тор, 2 тона, с камион ЛАЗ 20010 ги доставяме на доставна цена 50 кг, торта е овча. Да, с камиона. На каква цена? Доставна. Дай ви тук тогава, като сме почнали, искам да кажа аз на някой да му се намери някъде 100 кинта, 100 евро, 100 долара, нещо мога, нямам проблем, идвам, вземам безплатно, изнасям от къщите. 100 кинта, 100 евро, 100 долара. Благодаря, търсете ми на телефон, по улицата съм. Сега тук не е място за обяви. Моля ли с тези глупостите, дошли сме да разискаме този сериозен проблем. В тази тясна връзка искам да кажа... Връзката не е тясна, господин Бобър. Връзката е широка, голяма. Така. Аз съм родом от буржуазно семейство. Аз съм родом от малко ромско семейство. Така, преди 9-ти нашите бяха много консервативни. Преди 10-ти нашите бяха много също разкрепостени. Нашите консервативни живеехме в консерва. Баща ми гледаше гълъби на покрая на консервата в курник. Една сутрин 2 гълъба отнесха консервата, я върнаха за вторично суровини. Не знам какво са направили с парите, знам, че на другия ден един си е купил дънки. От тогава аз живея в курник, попълвам данъчни декларации, гледам 20 снигера. Снигерите пеят, аз попълвам, имам един юрдек, той котколяка 6 корига. Господин Сербезов, ако може да си плати данъците, защото ще откача. Господин Сербезов, темата е много сериозна. Вие не за първи път идвате тук пред нас. Постоянно сте борчлия към някоя станция държавна. Как смятате да карате така? Постоянно разбирам, че сте белен цървул, като църковна мишка, миришите, ходите с едни същи дрехи, това го забелязвам. Даже... Милено? Да? Съмняваш ми нещо? Моля? Нещо ме съмняваш.
Какво да възсъмнявам? Дали си бременна, ма? Аз ли? Не знам, не би трябвало. С пилота отдавна така прекратихме половия живот, за което, нали... Казвам, за кой си ме извикал тук? Сега, имате да плащате голяма сума към данъчното управление. Нищо, Човека не ви каза... плащам, казвам директно от раз. Вижте, и аз искам да бъда хора. Не може да бъдете хора. Вие не сте хора, вие не сте човек. Постоянно търсят от Това някъде да е издират. расова деградация. Искат да се подиграват с нас, да ни пращат само да ровим чакъл, да подреждаме павета. Зато и ставате, бе. Значи, не с другите роми. Аз съм много съсед, че казва с Абдула, редовно си плаща данъците. Ето. Даже когато ми откраднаха курс. Той е от турски происход, нали с Абдула? Не, чист кюрт с примеси на влашко потекло от страна на майка му, която е наполовин полякия, наполовин израелка. Ето виждате, че... Когато ми откраднаха курника, той ма приоти да спа в тях гол. Видяхте ли? Може, Така че значи само има... вие сте изключение. Не, Милено, Да, не виждам, постоянно. просто чух. Защото си тъпа. Добре. Си тъпа, не съм видял нищо по Тъпа съм. Вижте ли ти? Почнахте да се държите арогантно много тук, нека абсолютно. да- Кажете нещо, как е... Сполучлива е темата този път. Харесва ми. Добре е. Така ли? Как смятате да процедирате с този господин? Ще го извикам да носи торта, като я питам. И ще се оправи. Значи, нека да се занимаваме с дребни неща. Аз във връзка с данъците на господин Това разпечатка ли са? Сербезов искам да кажа, че като малък съм посещавал кръжок за народни танци. Искам да изпълня една песен. Легнало ми штурче, малеле. Да, ето заповядайте. Да го помогне. Легнало ми штурче, малеле, легнало ми штурче, малеле. Чудесна песен, много скучна. Аз съм... Знаете ли, аз съм завършил. Дайте ли ще една песен? И вие ли сте завършил? Да, аз съм завършил. Радвам се много. Съм кръжока и в Той ще е музикалното училище в Широка лъка съм. Как се казва песента? Песента се казва, ще разберете. Секунда. Костенурка! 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 Али ли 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 ли. Няма данъци, няма ядене, няма работа, ромите сме все. Костенурка! Костенурка! Всъщност се казва Тръгнал щиро за шербет, много известна македонска. Много интересна песен, да. Да. Много Значи, звучна. Този акордон Вие Сега малък, върнете го. ръцете ви са като бички за мазане на маджун. Чудесно, чудесно, да. Благодаря ви, благодаря ви. Значи музиката няма да нас сближи, данъци Да. са си данъци. Това беше опит, предполагам, така, от Така, негова ако страна. може да минем към темата, кога смятате на коя дата да донесете първите вноски? Стоп на вноските. Стоп на всички вноски. Ние ромите не плащаме данъци, не плащаме ток, не плащаме вода, нищо не плащаме, ние само крадем, храним се, боим и плодим. Някои от вас пърдят много. Аз твърдя много също. Мирише. Това е защото мръсно нещо в хубав ром не стои. Добре, господин Сидеров, ви къща имате ли? Сега строя основи слагам. Предните два имота, на които сте бил намиран, Там само се бях женен и се бях разведен и ме изгонваха и от двата имота. имате кола. Имам кола, 2 броя и мотор. Така, мотора не е ваш. Изглеждате плъхове в Да, така мазата не е мой, той на чуждо име. на друг ром. Изглеждате плъхове в мазата. Видях и ордечки в двора, кучета 2 броя, пекенес смесено с жълта лайкочка. За това специално си ги отглеждаме за Коледа, за 8 март, за моето рождение ни трябва постоянно да има по едно животно корбан. Значи, вашите виетнамски безобразия с кучетата, няма да коментирам, вода ползвате, нали? Къпите са Не. питейна. Не Не, вярвам да се къпи, той мирише ужасно. Не може ли? Имате тръба по 2 кубика ползвате на седмица. това е специалност да се полива домати. Доматите ги едете, нали? С Да, ракия, с да, ракия.
Да, освен и целите и хората, знам от Да, опит. изтваряме буркани. Така, щом ползвате някаква лъхнама на прас, кромит, значи отглеждате и други субкултури. Трябва да се плаща данък, не се издържа вече вашето. Оня ден додахте в главна дирекция, изходихте се в туалетната, не се избърсахте, мазахте по плочките и си тръгнахте. Не си мазал, просто рисувах като Пикасо. Гора, Предполагам, стоп сте написали, нали? не, гора имаше малко, той имаше бая боя. Гора, малко дървете и малко къща слънца. Гора с кафява боя. Всичко беше в кафяво, депресирах се много като го видях. Нормално е, да. Как ще направим с вноските? Ще ви отдържаме от здравната осигуровка, знам, че плащате така, забелязали са. Или ще продавате на пазара плодове и от парите, които спечелите, ще плащате на данъците. Аз се чувствам ощетен ром, вече душата ме е като хеджбек. До сега се чувствах като че ли малко така, сега малко съм по-така. Присна ми вече на моята ромска душа да се излага върху вас, да ми изтръпва и да ме убивате. И аз съм хора, бе, хора, и аз съм Добре, хора. господин Сербезов, съжалявам, Не но... може да такова ти така, Милена. Значи искам да Картинка. кажа, господин Сербезов, ви Идеята, че много пари струва това, моля се. нека да кажа, Трябва да го в изплаща. тази връзка, господин Сербезов, ви преобърнахте целия ми свят. Аз ще ви платя данъците. Лично, Тук взех да усещам някаква близост между вас, така на края на имам предаването. чувство, Ти не че дей да усещаш нищо един, ти играе един стоп в главата, не, знаеш? просто се вижда. Просто нищо не е сложно тук. Имам чувство, Моля че... се, брата българи. Ние Какво? те обичаме. Някакви финални думи за него, за Господин вас? Сербезов пречупи всичко в мене. Значи аз израснал съм в буржуазното общество преди 9, където човек за човека беше вълк. Но имам чувство, че го познавам цял живот, искам всичко да му споделя. Аз ще му платя данъците, с акордиона ще чиним и лично ще му платя първата вноска, за да видите, че трябва да се помагаме и така. Както си казва, да има консолидация. Консолидация и деградация. Да, така е. Така е, но... Нали, господин сержант? Да, така е. Драги зрители, видяхте, че в този път в нашето предаване някаква... Моля се, се получи някаква близост между двама човека, които се караха до преди малко. И Сербезов. Ние ще продължаваме да се борим, да правим добро. Искам да ви пожелая един приятен, добър и стремителен ден днес.